Ще се превърне ли морската градина във Варна в строителна площадка? Ще влязат ли в поредна битка бетона срещу зеленината и ако да, какъв ще е изходът от тази битка? За това ще поговорим в следващите минути от Денят започва. Съвсем естествено домакин на дебата в следващите минути ще бъде студиото ни във Варна, където вече е моята колега Светлана Ганчева. Тя ще представи и събеседниците в този дебат. Добро утро, Светлана! Добро утро и от Варна ви пожелаваме хубав ден. Започваме с една тема, която може да стане и хубава, и лоша. Говорим за морската градина, както вече казахме. Нещо, което е започнало с 130 дървета през 1881 и през последните 2 месеца преживя доста перипетии. Държавата върна управлението и стопанисването на историческото ядро на морската градина на община Варна. В същото време общинските съветници приеха специфични правила за застрояване. Известна липса на информация, разминаване в това какви са позициите на отделните страни, както и горчивия опит от това, което виждаме в морската градина през последните 20 години, доведоха до протести и до опасения, че там ще има застрояване. Недоволните от сегашното състояние на морската градина смятат, че специфичните правила развързват ръцете на тези, които искат да строят вътре в парка. Според юристи тези правила уреждат единствено забраната за застрояване вътре в историческото ядро на морската градина. Всичко останало предстои да бъде приемано от тук нататък след влизането в сила на общия устройствен план. Може би точно тук е момента да кажем, времето ще покаже какво ще се случи, но тази позиция има един много съществен недостатък. Ако времето покаже, че опасенията на протестиращите са били правилни, никой няма да може да ни върне морската градина. Освен това, авансовите протести имат доста сериозен аргумент, когато се огледаме и видим това, което се е случило извън историческото ядро на морската градина. Всички искат това да спре. Как точно да се случи обаче? Има разминавания. За тях ще говорим с гостите в студиото. Добро утро казвам сега на инженер Галя Стоянова, която е част от екипа, разработвал точно зелената част на общия устройствен план. Добре. Таня Парушева, която е председател на архитектурната комисия във Варненския общински съвет. Славена Панайотова и Кръстю Кръстев, които са едни от най-активните протестиращи в Варна. Добре дошли в студиото на сутрешния блок на БНТ. Господин Кръстев, да започнем с вас. Защо се страхувате, че морската градина може да бъде застроена? Защото и до сега тя се застроява в тази част, прилежаща към морската градина, место Салтанат, въпреки многократните изявления от страна на местната власт, че там се забранява строителство и така нататък. Всички сме свидетели как там по един или друг начин се намира начин да се строи и под формата на най-различни обществено обслужващи сгради. Там се строят жилищни кооперации, апартаменти се продават свободно, в интернет може да се види навсякъде. До момента, след като е било забранено строителството и ние сме свидетели как се строи, просто можем само да си мислим какво ще се случи, когато, макар и в минимални параметри, там се допуска строителство. Госпожо Парушева, доколко са основателни тези притеснения? Аз не бих коментирала състоянието, което е към момента, защото доколкото съм запозната в последния месец, по-скоро ставаме свидетели на протестиране относно това какво ще бъде предвиждането на тази територия и като развитие на каква тя е заложена в общия устройствен план. Сегашното състояние на морската градина също не бих искала да коментирам. Това, от което първо бих искала да започна, е разграничаването на историческото ядро на морската градина, контактната му зона и общо взето местно Салтанат. Да, рамката е и границата. Точно така. Значи границата на историческо ядро на морската градина е дефинирана от Министерството на културата. Това са територии, които се ползват със специален режим на защита по Закона за културно наследство. Той представлява индивидуален паметник в паркова среда. Към него съответно първоначално определената контактна зона, която е била с режим на някаква охрана и защита, е била до границата на парка Евксиноград. В последствие има корекция на тази контактна зона, която е с режим на охрана и всъщност от границата на парка Евксиноград се премества до по-известната алея, която слиза до обект Хоризонт. Останалата част е по-известна вече като местно Салтанат, за която така станахме свидетели обсъждане в последния месец. Към момента за тази територия има развивани няколко градоустройствени плана, които в действителност позволяват застрояване.
Предвиждането в общия устройствен план обаче за местност Салтанат, т.е. от края на контактната зона на историческото ядро, което е алеята за Хоризонт, до алеята за Далас е предвиден като зона за градска паркова среда. Може с влизането на този да каже какво означава това и каква Бих искала да довърша, ако ми позволите. С влизането в сила на общия устройствен план ще се наложи защитата на тази територия и т.е. недопускането на какъвто и да е застроителен режим, а именно процедирането и само като паркова среда. Ако в действителност в момента имаме реализация, не в действителност всички ние сме свидетели, живеещи в този град, какво е нивото на застрояване на тази територия, която е местност Салтанат, да, това е било допустимо по сега действащите градоустройствени норми и рамки. От влизането в сила на... Непрекъснато във Варна чувахме как има частични цялостни строителни забрани, как те засягат парковите зони. Защото тук в предварителния разговор установихме, че юридическата терминология е много подробна и доста се разминава с нашите очаквания и разбирания за това какво е зелена зона. Но така или иначе там се твърдеше, че има строителни забрани, а всички видяхме какво се случи. Строителна забрана тогава, когато представлява индивидуален административен акт на кметската администрация, е оборима по съдебен път. Тогава, когато трайният статут за отреждане на територията е приет с общ устройствен план, това е закон за градоустройство на този град. Тоест, с влизането в сила на общия устройствен план, тази територия ще бъде отредена такава и няма да се ползва... Общия устройствен план, всички строежи там, които са направени с частични план извадки, ще бъдат узаконени. Те към момента могат да бъдат атакувани в съда. Влезе ли в сила общия устройствен план, който противоречи на няколко члена от Закона за устройство на територията, така както е изготвен, той, освен че ще ги узакони тези, ще допусне и допълнително застрояване. В момента в терминологията в българското законодателство не съществува понятие като незаконно строителство. Ако вие имате информация за такива, остане, мисля, че се разбрахме да се изслушваме. Като устройство на територия, начин на трайно ползване, така както е в момента обществено, селищен парк, градина. Може би инженер Стоянова да поясни какъв е статута в момента на местност Салтанат, за която най-вече спорим, и какво предстои да се случи там с приемането на общия устройствен план. Как ще се променят правилата? Всички правила се определят от Закона за устройство на територията и поднормативните актове. Има и закон за кадастъра и регистъра. Тази територия от 80 и някоя година насам, откакто е извършвано озеленяването, нямаше дълго време, аз мисля, че и в момента няма регулационна защита. Тоест, в регулационните планове не е отразена като парк за широко обществено ползване. Поради тази причина имаше един проект, мисля, че беше 92-93 година, за паркоустройство на тази част Салтанат, който тогава общинските съветници и кметската власт не прие и по тази причина не го обяви, не го процедира до край и не защити регулационно морската градина. Тоест там в момента не е парк, а предстои да се превърне, ако се приеме общия устройствен план, така ли? Тоест по начин на ползване зелена площ, но на практика в регулацията на Варна няма отреждане. Да, няма отреждане. След това, мисля, че беха 96-7 година, се приеха едни правила и норми за устройство на територията на община Варна с ръководител. Те са известни правилата на Стайнов. Тогава морската градина беше зонирана и беше кръстена като паркови зони. Тези правила се приеха тогава от Общинския съвет и станаха допълнителен нормативен документ към устройството на територията на община Варна. Въз основа на тези, значи на практика, ние какви факти имаме? Имаме факт парк Салтанат, който няма регулационна защита за парк, като документ по Закона за устройство на територията, като както се казва, кадастър, нали, в кадастъра, и след това имаме правила и норми, които са действащи, никой не ги е отменял, по които е възможно застрояване.
Тези два документа са основания на съда да отменя всякакви, дори общината да откаже разрешение за строеж, така или иначе върви съдебна процедура, има си закон за устройство на територията и закон за административно-процесуалния кодекс. Какво предвижда? В ситуация там всичко да е законно към момента, макар че никой не го харесва и всички смятат, че не му е там място. Значи има процедури и вратички за узаконяване и за строителство. Във всеки момент. Въпросът е, че в правилата на стайност в тази зона е пишало, в тази зона може да се застроява балнеологи, обществено обслужване, свързани с балнеологиите, художествените галерии. Свързани с парковите дейности, нали, и така нататък. И хората си кръщават така сградите и си ги процедират и всичко си върви за тях нормално и си има законодателни вратички. Какво искам да кажа? Докато тази територия не получи законова защита за парк, за широко обществено ползване, не състави общината актове за публична общинска собственост, т.е. какво не може да бъде обременявано с вещни права, продавано или по някакъв начин разрешавано в публична общинска зелена площ, т.е. в публична територия не може да се, особено паркова, в ЗУТа се забранява всякакво строителство. Аз предлагам сега да чуем позицията на областния управител, който също е страна, макар че стопанисването беше прехвърлено, собствеността си остана държавна. И след това може би ще приключим с най-важния въпрос, какво всъщност искаме да се случи и можем ли да срещнем позициите на различните страни. Но първо областния управител Данчо Симеонов. Приемането на общия устройствен план, както виждате, всичко това е в зелен цвят. Това е извадка от предварителния проект на общия устройствен план. Виждате това зеленото. Това е обозначено като зона за градски паркови градини и зона за обществено обслужващи дейности. Тоест, когато се приеме общия устройствен план на Варна, там строителство не би следвало да бъде извършвано. Може би спортни площадки, това са обществено обслужващи дейности. Това може да се направи. Музей може да се направи в някои съществуващите сгради или евентуално в поделението почивка да се разшири военноморския музей. Това казвате не би следвало, но възможно ли е да се направи компромис? Обяснявам. И тъй като в момента може да се строи с план извадка, да се работи извън общия устройствен план, казвам е възможно, но ние не сме го допуснали това нещо. Тогава тези хора, които разчитат, че могат по някакъв начин да заобиколят общия устройствен план, решават да саботират това, което иска да направи Общинския съвет. Аз считам, че това е работа на Общинския съвет. Не областен управител трябва да го говоря, но нека Общинският съвет не си по-бързо да приемат общия устройствен план. Уверението, аз направих среща с Общинския съвет по този въпрос, уверението е, че всички поддържат приемането на общия устройствен план. Това означава да се спрат всякакви апетити за строителството там, на разни билдинги, големи сгради и така нататък. Нещо, което, откакто ГЕРБ е на власт от 2009 година, не е допускано. Там не се е строило в Морската градина. И, както чухте уверението на кмета на Варна и моето уверение имате, когато ние подписахме договор за прехвърляне на Морската градина на управление на община Варна, да, там няма да се строи. Така че гражданите да бъдат спокойни. Да, гражданите трудно могат да бъдат спокойни, не за друго, а защото неведнъж са получавали обещания. Всички знаем в годините какво се получи и колко много части от Морската градина бяха застроени така, както имаше забрана или се спираха строежи и така нататък. Така че в този смисъл имат основания до известна степен страховете на хората. Правилно, аз ви задавам веднага въпроса. Когато се строи първата, втората или третата сграда, не знам точно колко са построени, къде бяха тези граждани да протестират? Или може би, защото наближиха изборите и те решиха да не бъде приемен общ устройствен план. Това ще бъде удар върху управляващите, това ще бъде неприятно за хората, които искат да строят с извадка от общ устройствен план по някакъв начин. А приемането на общ устройствен план означава закон и който няма как да бъде заобиколен. Дори съда няма как да разпорежда в имота на еди кой си да бъде даден достъп или да бъде строено нещо.
Затова не иска да бъде допускано приемането на общия устройствен план преди изборите. Това е закона, който гарантира на гражданите, че там няма да има строителство. Казвам го закон условно, защото нормите и правилата, те са общи и те се определят от Общинския съвет Варна.